изборният ден в Кърджали протича спокойно. Той започна точно на време в 7 часа, като единствено в няколко секции му забавяне заради това, че не са се явили участници в изборния ден, представители на различни партии. Това, което разбрахме от районната избирателна комисия е, че всички, които не са се явили за началото на изборния ден, са били заменени, за да може той да започне на време. Съответно няма забавяне и секции, в които хората не са успели да упражнят правото си на вод. Това, което знаем за Кърджали е, че тук има 164 разкрити секции, 4 от които са подвижни, 2 се намират в болнични заведения. Различни екипи на районната избирателна комисия следят за сигнали, но за момента жалби към тях от началото на изборния ден няма. Още за това как протича той, вижте сега. Изборният ден в община Кърджали започна нормално, без напрежение. Там, където не са се явили членове по комисии, своевременно се заменят с нови. Съответно, Общинската избирателна комисия издава удостоверения. Целият състав на ОИК е на лице. Готов е да отговаря на всички възникнали проблеми през изборния ден. За сега всичко е нормално. Няма секции, които да са забавени началото? Ами всички секции, които са информирали до настоящия момент ОИК, работят. Имаме само проблеми с една политическа сила, която основно членове от нейната квота не са се явили по СИК-овете. Успяли ли са вече да ги заменят в този час или все още върви този процес? Правим замени, все още се, дори в настоящия момент се издават удостоверения. Всички, които станат свидетели на нарушения на изборния процес, могат да сигнализират както към районната избирателна комисия, така и към Централната избирателна комисия. Жалби за това как ще протече изборния процес е имало в предните дни около 10, но в крайна сметка всички те са отработени и реагирано на сигналите на гражданите. Изборният ден в Кърджали продължава. Ние продължаваме да го следим и ще се включваме на живо за всичко най-интересно.